praviti? Не, един байро долу за кса. И къде? Отляво минава лесно или не? Да, отдясно, не отляво. Difficult, huh? Той тук се минава, ама нещо. Бах ти мама, ти там тръгнах на един байри. Good man. Браво! Давай тук малеко. Ще го избутаме, давай. Ти си го бих, ми падна.
Пали! Дръж се! Добре.